Ръмжи! Я елате тук, я елате. Кой ръмжи? Кой, Маника? Маника. Кой ми събори патката, костенурката? Все сте тук навряни. А? Топчо? Ти защо си на цветето? А, Топчо, ти защо си на цветето? Ти защо, Топчо? Кой иска да си играе? Кой? Кой иска да си играе? Кой? Кой иска да си играе? Кой? Кой иска? А, малкия. Дай. Ай. Ей. Ех, Моника той. Ето. Елатка. Другата чиника, ела тук. Айде тук, ела тук. Маника, другата чиника, ела. Ела тук да идеш. Андине. Ето чиниката.